Здравейте! Това е един социален урок. Как да оправим бръждението? Ето, влизате в... Само ми спише името. Чакай малко. Ето. Realtek Hejim Audio Manager. Микрофон. Натискате тук. Ако това, както сега сигурно чувате едно бръждение, ето виж перката, тъй като микрофонът не е свързан точно с компютъра, с кабел и това се чува бръждението и като го зачистите тя двете, дори двете, защото трябва сега да е. Това е звука, дето това е за... Виждате, това също е гавно, но това е проблема. Ето това прави проблем. Тук вече, тук е за звука и натиснете тук и се оправи проблема. И да много съм ви помогнал, това е от мене.